А според премиера Николай Денков, отмяната на дерогацията не е възможна за 7 дни. Той коментира още, че срокът за плащане на данъка от Лукойл заради свърхпечалбите от продажба на горива е до края на годината. Това, което беше предложено миналата седмица, да се отмени дерогацията в рамките на 7 дни, днес, както и преди месеци, когато беше правено това предложение, е невъзможно, защото това означава, че рафинерията няма да има петрол след 10-15 дни, когато се изчерпят и запасите, резервите, които има там. Това, което е реалистично и е смислено, е да се събират свръхпечалбите на Лукойл от разликата в цените на двата вида нефт.